Животът в чужбина. Животът в чужбина не е живот, а борба. Сънуваш всяка вечер старата върба. Да работиш в чужбина означава сълзи, болка, глад, разстояние, изгубени красиви моменти и най-вече болест. Чужбина означава раздял от всичко, което обичаш. В чужбина брат с сестра не си говорят, братовчеди не се познават, майки изоставят децата си, за да работят в чужбина. Светът е забравил доброто. В какво се превърнахме? От човека човек няма. Всеки от теб изгора търси. Ако от теб няма такава, то на никого не си нужен. Приятел до вчера, днес първи враг ти става. Замислете се, всичко в този живот не е пари. Живот с хора се живее и доброто сърце никога, ама